Сине мой, не забравяй поуката ми и сърцето ти нека пази заповедите ми, защото дългоденствие, години на живот и мир ще ти прибавят те. Благост и вярност нека не те изоставят. Вържи ги около шията си, напиши ги на плочата на сърцето си. Така ще намериш благоволение и добро име пред Бога и хората. Уповавай на Господ от все сърце и не се облягай на своя разум. Във всичките си пътища признавай Него и Той ще оправя пътеките. Здравейте на всички! Днес е 3 ноември и е неделя и е време за църква. И днеска ще ви покажем как минава един ден в църквата ни. Даже имаме 2 служения. Ето го и Митко. Той е също готов. Кажи здрасти. И така, ще ви покажем и много хубави хора от църквата ни. Ето го първи. Хайде. Ние сме пеша, защото църквата ни е близо. Да. Добре. Стигнахме. Ето го и много важен човек в църквата. Здравейте. Това е Радослав, скоби Ради. Радо, добре. Моя скъп брат. Много го обичам. И той в момента, много, както винаги, чисти. Много сериозно. Скоро се надяваме да отвори и почистваща фирма. Амин. Така, ето църква имаме. Това е градинката. Добре. И може 1 час и почваме. Продължаваме с милостта на Бог всеки ден. Милост от Татко. Бъдете благословени. Ето го, хвалител Митко. Как се чувстваш, в очакване ли си? Благословен, пълен с благодат, мир, любов и всичко ми е най-най. Ето и Снежката. Кажи здравей, бати Саш. Здравейте. Първата служба е свършила, прибрахме се, но така стана времето, че пак трябва да излизаме. Добре, нека ви покажа нещо. Браво! Здравейте, ние сме отново тук в църквата и
И сме дошли за втората служба. Степчето и тя сега идва. И ще трябва да пееме. Ей хора, това беше за днес. Ето е стечето. Прибрахме се в църква, послужихме днес. Беше благословено време наистина. И насърчавам ви и вас. Намерете си църква, намерете си общност, барете част, бъдете активни там. Няма по-хубаво нещо от това да послужите на други хора. Така че намерете си църква, помолете се и може да се абонирате за канала ни, да харесвате видеото и Бог да ви благослови до следващия път.